ще документира? Часа è 1:36. L'ora è 1:36 e siamo in partenza, чакайте, забравих, siamo in partenza per Lago d'Iseo. Че aspetto 20 години има ремонт. Аз не е било да мине по нечко. Ore 2:30. Защо крещиш, Мирай? Защото говоря на... Виж, 3:47 показва. Не е часа да ти кажа. Са направо ужасно. Била в Търговище, виж за какво става. Някой не. Не съм ходил там. Нататък, ама имам идея. Шумен Търговище, някой да ги направя така там в района. Значи ти казвам, лунен пейзаж, нищо не е. Сега наскоро ходих до Варна, Добрич и на места имаше едни там. Но ти кажа, че и във Варна нещата не са на... Колата подскачаше. Да, ужасно е. Иначе пък Добрич, като стигнахме там горе, нали, равното пък пътя беше много хубав. То зависи, нали? Да, зависи. Fra 300 metri alla rotatoria prendere la seconda uscita. Ще направо санки. Alla rotatoria prendere la seconda uscita. Adesso prendere l'uscita. Fra 1 chilometro alla rotatoria prendere la... Знаеш ли, Петър, ще го изям този сандвич. Дай го на... Чакай майката да го вземе да не се вади от цялата раница. Не ми трябва да ги варя, защото... Да ти държа. На изложение ще ги носи. Той ги прави, той. Per Willy avanti è iniziato una Che bello, siamo già sulla passerella? По-нататък се баш тук да входа няма да седи. Няма, вървим. Виж как кръг. Значи тази вибрация, деца получава. Да, той това каза, нали, боси, за да може... Ето, виж тя госпожата, виж колко е бойна тази дет в туалетната. Тракна лодката, издърпа мотора. Много красиво това. Много красиво това езеро, нали, Петя? Харесва ли ти? После ще ти дам да добавиш с телефона една снимка, да пратя на моята приятелка, че да докаже, че съм била. Да, абсолютно. Искаш ли да ти държа раницата?
но много хубаво. Да, виж, хладничко, Таша, сега супер. Каква идея има? Да, супер. Много хубаво това езеро. Трябва тигъра да го накарам да дойдем тук на една ваканция. Той има да обикаля по цял ден езерото. Виж как те надигат врата. Да, много хубаво, ма много мръсно. Аз иначе ще се събуя боса, ама... Аз ти казвам сега, по този парцал всички минават, то всичко може да фанеш от него. Значи ти смятай, като е на валицата, и там горе седят на слънцето, пържат се. Чакат да влезнат. Майко... с часове. Да. Ужас. Тя. Значи идеално. Да извадя моя свер. Той ни прави хубави снимки, но да ми направиш няколко снимки, да мога да ги пратя. Тук там. Ради, аз 30 евро, ако ти дам, ще стигнат ли? За какво? За пътуването. Сигурно. Да, защото аз, виж, до Бергамо, знам, че е някъде с нашата кола, а тя вашата е като нашата. Да. Горе, предполагам, дизел. Значи някъде към 50 евро е горивото. Отиване и връщане. И магистралата като до Бергамо е 16 евро. Тук да е 17-18, там още някой друг. 16. Не, примерно, да кажем да го сметнем. Айде да кажем още 35 евро, 40 да е магистралата, ма няма да е 20 евро със сигурност. Не. Така? Значи ще и прави 90, като го разделим на 3, по 30 бива, нали? Да, чудесно. Ако те устроива. Абсолютно ме устроива, Таша, защото аз не мога така... Ти повече пътуваш и имаш идея, аз никога не съм се замисляла. Да, аз имаш идея и плюс това сандвич дадохте, всичко дадохте. Сандвичът той си... Той е омаджо, Таша. Тази е омаджо, да. Моя Huawei е за 20 лева. Би ли ми направила една снимка тук от него, че да я пратя после за 20 лева Huawei? Хубава снимка да ми... Много хубаво. Аз не знам, Ремо, дали добре се чувства. Той страда от такива движения. Той е тигъра малко така. Ама то не е страшно, виж. Не, той му става лошо. Да, и тигъра така. Да, той не да го страхва, просто. Навара ли? Да, хубаво да ме изкараш. Хубаво да бъде. Добре.
Siete ragazzi, sorridi, magari vale. Qui la passeremo. Sì, il pezzo di qua. Non si vede il pezzo che fa la ma c'è anche una foto. In quale macchine sono io magari è un pugnale d'ora. Deodorante del aereo. Scalda, Ciao.